И здравейте, пичове, в днешното видео заедно с тези тези пичаги тук. Здравейте, момчета, абонирайте се на канала. Абонирайте се, сега сме с тотките и ще ходим към Възраждане. Ние сме... Откриваме лятото, очаквайте това лято най-яките клипове и отиваме към Възраждане. Ще ходим в един изоставен канал и ще спускаме с тотките, тъй че насладете се на едия канал. Хора, сега минаваме през едно познато място. Може да гледате видеото. Ето, това е именно изоставената казарма. Лайквайте видеото, ако не сте го гледали. И продължаваме към Възраждане, където ще стават много яки неща. Ай! La vida es un carrusel. Festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem sou, passo bem sou, passo bem sou. Na festa do fim de semana. Хора, това го правим за вас. Вижте къде влязохме. Буквално в канал. Слушай. Това, което правим, не го правете, защото ще стане лошо. Това, което виждате, всичко е лайна на хората. Ако в момента някой пусне водата... Учиме да спрем водата на цяло. Ами, чакай ни някъде в чайна. Хора, не знам тука. Пичове, нали знаете, ако паднем, GG.
Паднем сме по една, брат, не знам какво. То ми лапше, ама нашите отиливки повече ме страх, бе, как не знам. Виж го, бе! Хора, не знам колко се вижда, понеже няма фенерче, ама... Виж! Който е сега свет. Виж! Пичове, какво правим, ако има някой? Да, някой свет трябва да шука. Пътя... Бегай вътре канала. А там има изход, бе. О! Хора, има изход. Чай, момчета, читай! Я светни, бе! Чакай. Който свети? Аз ще Хора, ето го място. Буквално имам чувство, че сме в край реката. Не знам, продължава. Виж? What? Не знам, обаче, да продължава нещо. Да, нима на хора. What? Ела, просто не трябва да ги пазиш, ела. Хора, вижте къде сме. Аре, ела. Добре, ама не мога, Кристиан да ти звънна. Аз му... Как ще му звънна, бе? Я чакай, бе. Чакай, звъня му, чакай. Това сме тренирали паркура. Оу. Как скочихте там, бе? Давай. Скачаме? Просто гумисни неща. Дани, как скочихте, бе? Дани, Ивана, да чакай. Чакай. Просто скачай. Ще се пързваш падна по едната, бе. Няма, бе. О, взимай до другата част. Не. О. Това не са ли лайна, бе? Тук се подхождах на това. Ами хора, това е като цял този канал. Повече няма как да изкачим това. Мисля да се връщаме, защото тук Имам чувство, че има една мирише ужасно. Момчета, който е последен, знаете какво е. Дай. Аре, подожди. Дали, скачвам, чакай, Дали! Дали! Чакай, бе. Пич, бягам за живота си. О, Ицето идва! Бягай! Наркоман ме гони! Не, бе! Това снима ли го? Да, всичко се снима. Бързо, Ицето идва, бе! Да не стъпи долу. Бързо, той идва. Добро посрещане. О, ладно. Падни за видеото! Как ще го качи, бе? Чакай, как го качи, бе? Без ръце чалендж. Иране! Пичове, без ръце. Вижте къде отивахме. Ай, сега надолу, Дани. Дани! What? Чакай. Чакай. Бог е. Видя ли? Чакай. Я се обърни, бе. Брат, рип. In the land like the shadows, I was lost and alone. But a dream emerged like a beacon of home. I followed its glow through the unknown, determined to make my dreams my throne. The journey was tough, filled with pain and woe, but I refused to let my spirit go. I faced my demons, let my courage show. I'm the rise of the dreamer, ready to grow. I grinded hard through every trial. My dreams were the fuel that kept me wild. I crafted my path, mile by mile. I'm on a mission to make it all worthwhile. Хора, сега е време малко за фитнес тайм. Гледайте сега едно коремно. А искаш това да ти помогне, разбира.
My dreams are on fire, burning hot and bright. They're the reason I wake up, ready to fight. I've got a vision, a goal in my sight. I'll stop at nothing to make it right. The road ahead is rough, but I won't back down. I'll face the challenges, wear my crown. I'll turn my struggles into a profound success story that'll make the world astound. I'm a dreamer on a mission with a plan. I'll hustle hard, take a stand. И хора, това беше от видеото. Надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате за канала, да лайкнете това видео. И това беше от нас. Също така, той подготвя една много добра изненада. Да, подготвяме една много яка изненада, тъй че абонирайте се, за да не я изпуснете в скоро време. Това беше от нас. Чао и до нови срещи.